Повечето хора правят точно тези три грешки, когато стане дума за модата. Първата най-честа грешка, която хората правят, е, че имат само един цвят в гардероба. И той най-често е черно. Втората най-честа грешка, която хората правят, е точно обратната на първата. Имат прекалено много цветове в гардероба. И третата най-честа грешка е, че хората не носят правилния размер за тях или комбинират грешния стил. В това видео ще се фокусирам в първите две грешки. Ако искате видео за третата грешка, харесайте, коментирайте и споделете. И ето какво трябва да правите вместо това. Първо, две важни правила, които трябва да следваме. Не повече от 3 цвята в един аутфит. И второто, ако искате една дреха да е фокус на вниманието, трябва всички други да са неутрални цветове или да са един и същи цвят. И ето как се комбинират цветовете. Неутралните цветове. Най-известните е черно и бяло. Те се комбинират с всичко. Както и да ги комбинирате, няма да сгрешите. Но може да стане скучно само с неутрални цветове. Затова идват на помощ останалите цветове. А ако искате да комбинирате само от цветното колело, цветовете, които са едни до други или едни срещу други. И ето възможни комбинации.